Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Почетният председател на Движението за права и свободи Ахмед Доган, който бе изгонен от бизнес партньора си и бивш министър Данаил Папазов от сараите в Бояна и Росенец, е получил охрана от НСО и Вътрешното министерство. Министерският съвет ще търси решение за проблема с масовото безводие в страната. В момента 575 населени места у нас са на режим на водата, други 334 нямат централно водоснабдяване. Израел се съгласи на пауза в боевете в Газа, за да може да започне вакцинация срещу полиомиелит на палестинските деца. Кампанията стартира в неделя. Киноманите с вълнение посрещнаха най-новата еротична драма на Никол Кидман «Baby Girl» на фестивала във Венеция. В лентата тя си партнира с легендата Антонио Бандерас. Добър вечер на 30 август. Вие сте с късната емисия Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. Започваме с феноменални успехи за завоюваната титла от Рожди Рожди в тласкането на гюле от Паралимпийските игри в Париж. Българинът триумфира в категория F55 с голяма разлика сред своите конкуренти. Най-добрия си опит Рожди постигна 12 метра и 40 сантиметра, което му донесе златния медал от най-големия спортен форум за хора с увреждания. За него това е втора победа на летни паралимпийски игри след успеха в Рио-де-Жанейро през 2016 година. Рожди Рожди е носител и на сребърен медал от Токио преди 3 години. Сега поглед към нашата страна и развитието на сюжети, които следим. НСО и Министерството на вътрешните работи вече охраняват Ахмед Доган. Сигнал за нуждата от това е изпратен от ДАНС, подаден от Джевдет Чакъров. Повече от денонощни привърженици на Доган са пред резиденциите му в столичния квартал Бояна и в парк Росенец, край Бургас, където живее почетният председател на Движението за права и свободи. На спешния телефон 112 са получени сигнали за заплахи за живота му. НСО ще заседава и ще прецени има ли реални заплахи. Пред сараите в квартал Бояна се стигна до напрежение между полиция и симпатизанти, които настояват да получат обяснение на какво основание гонят Ахмед Доган от двата имота. Вчера бившият транспортен министър и доскорошен съдружник на Доган Данаил Папазов заяви, че той е собственикът на имотите и поиска Доган да ги напусне. Активисти и симпатизанти на ДПС, лоялни към почетния лидер Ахмед Доган, останаха цяла нощ на стар Беловодски път, пред така наречения сарай. Всеки е дошъл по своя собствена воля, за да покаже, че правдата трябва да възтържествува. ДПС е правова партия, няма да позволи на никой, на нито един да потъпква законите в България. Тези хора, които са събрани тук в момента, са тук, за да защитат личното имущество на доктор Доган и за да възпрепятстваме всякакви опити за посегателство върху неговото имущество. Председателят на ДПС донесе договор за наем на така наречения сарай, който е сключен между фирмата собственик на имота като наемодател и Движението като наемател още през 2008 година. Към момента договора не е развален, валиден е. По условията на договора плащането се извършва веднъж годишно през месец септември. Последното плащане е през месец септември 2023 година. Основните параметри на един договор за наем са на лице и се изпълняват. И всякакви действия, които се извършват от когото и да било без да е прекратен договора и изваждането на наемателя по такъв силов начин, по същество е престъпление, защото това са самоуправни действия. Около обяд пристигна и Демир Доган, син на почетния председател на ДПС. Пореден опит на активисти да влязат в сградата предизвика сблъсък с полицията. ДПС!
Директорът на столичната полиция Любомир Николов също дойде и обясни, че договора за найем и всички други документи по казуса са изпратени в прокуратурата, която да извърши проверка. Срокът за това е един месец. Държа да го кажа още веднъж. Това, което се случи, е изключително благодарение на вас. Държа да ви го кажа. Като човек ви го казвам. Точно на вас. Като човек ви го казвам. А вътрешният министър обясни, че проверяват сигнал за заплаха, отправена към почетния председател на партията. Комисията по член 23 от закона за НСО ще прецени дали има заплаха за застрашения почетния председател и от какво естество е тази заплаха. Активистите на ДПС поискаха полицията да не възпрепятства симпатизантите да стигнат до сградата на Стар Беловодски път. По времето на служебното правителство няма да бъде назначаван главен секретар на МВР. Това обяви служебният министър на вътрешните работи Атанас Илков. Той обясни, че в момента директорът на главна дирекция Национална полиция Мирослав Рашков изпълнява функциите на заместник главен секретар. Вътрешният министър поясни, че Явор Серафимов е само номиниран за длъжността. Очакват се промени в жандармерията, където най-вероятно директорът ще бъде сменен. Илков заяви, че няма намерение да ротира полицейски шефове по области. Това, което мога да ви кажа, че сме почнали процедура по промяна в вземаната длъжност на главния секретар. Процедурата не е завършила и господин Кангалджиев не е сменен. Така че той си е все още действа заместник главен секретар, но от вчера той е в болничен, оказа се, че има здравословни проблеми и не мога да кажа кога ще се появи на работа, за да продължим тази процедура, която сме започнали. Най-вероятно ще бъде сменен директор на жандармерията. Ами, за сега имам така няколко варианта, нека да не ги обявявам преди да имам окончателно решение. Юлиан Попов и Екатерина Захариева са двете български кандидатури за еврокомисар, номинирани съответно от ППДБ и ГЕРБ-СДС. Това реши правителството, след като обсъди 7-те номинирани, издигнати от парламентарните групи. Според премиера Димитър Главчев, всички кандидати са били на изключително високо ниво, а изборът е бил труден. Правителството се съобрази с искането на Урсула фон дер Лайен и предложи две кандидатури за еврокомисар – на мъж и на жена, от които тя трябва да избере една. Екатерина Захариева беше външен министър в третия кабинет на Бойко Борисов, министър на правосъдието, както и вице-премиер и регионален министър в служебните кабинети на Георги Близнашки и Марин Райков. Във Фейсбук тя благодари за доверието на кабинета, че избра нейната кандидатура, благодари също на ГЕРБ и Бойко Борисов за номинацията. Винаги съм изпълнявала задълженията си с професионализъм и при строго спазване на правилата и законите. Ще продължа да го правя и сега като кандидат, както и занапред във всяка моя бъдеща роля. Номинираният от ППДБ Юлиан Попов беше министър на екологията в правителствата на Марин Райков и Николай Денков, а също така е един от основателите на нов български университет. От коалицията посочиха, че се спират на него заради високата му експертиза и защото е непартийна кандидатура. Приемам го като предизвикателство и мисля, че сме една много добра двойка, аз и Екатерина Захариева, с която се познавам много добре, аз ценя много високо. И се надявам, че ще се представим добре пред Европейската комисия и Урсула фон дер Лайен. Аз смятам, че всички ресори могат да бъдат много силни, защото зависи много от комисаря как той ще ги формира и как ще ги изкара напред. При обявяване на решението Димитър Главчев каза, че всички 7 кандидати са били на изключително високо ниво. Благодарен е на парламентарните групи за сериозното отношение. Призна, че трудно са взели решение. Огледахме много допълнителни критерии, които могат да окажат влияние, но сме се придържали основно към договора за функциониране на Европейския съюз, писмото на председателя на комисията Урсула фон дер Лайен и биографиите на кандидатите. И по тази причина взехме това решение напълно убедени в неговата правота.
Двете български кандидатури трябва да бъдат представени още днес на председателя на Европейската комисия. До 11 или 12 септември тя трябва да реши кой от двамата избира. До тогава трябва да е ясен и ресорът, който ще получи страната ни. За да станат еврокомисари, избраните от Урсула фон дер Лайен кандидати трябва да бъдат одобрени и от Европарламента след подробно изслушване. Министерският съвет ще търси решение за проблема с масовото безводие в страната. Това обяви служебният премиер Димитър Главчев, който организира среща между министрите от кабинета и областните управители. 21 век в България 575 населени места у нас са на режим на водата. Други 334 нямат централно водоснабдяване, показват данните на Асоциацията на парковете в България. Освен сушата, има още две причини за безводието у нас – лошото състояние на водопреносната мрежа и липсата на навременни мерки от страна на държавата и общините относно търсенето на алтернативни източници на вода. Ясно е, че проблема не е от сега, но всички, предполагам, ще се съгласите, че 50% загуби по мрежата, по водопреносната мрежа е просто... Абсолютно прехосничество и абсолютно недопустимо. Според последния доклад, публикуван от Комисията за енергийно и водно регулиране, по водопроводната мрежа у нас се губят средно 61% от водата. В част от населените места този процент достига до 80%. Всички областни управители ще получат телефоните на министрите. Ще имат пряка комуникация с тях, в зависимост от проблема, който искат да решат. Както се казваше там в едно предаване, мисля, че беше, звънете на министрите, дами и господа областни управители, звънете на министрите, не ги жалете. И докато местната и централна власт умуват как да се решат проблемите, от години насам всяко лято в Дупнишкото село Самураново нямат вода. Разчитат на това да завали дъжд. Понякога са на режим, който често не се спазва, а когато все пак потече вода от чешмите им, тя е кална. Няма вода. Много зле са с водата хората. Просто страдат за вода. Ние си честитиме банята. Банята си честитиме. Представя се, тия деца живеят на втори и на четвърти етаж. Мало не ги виждам майките. Как ги къпат. Симона Чакърова е родител на малко дете, а за да го къпе и върши домакинските си нужди, пълни големи туби вода от съседното село. С туби ходиме да пълниме вода от съседното село. То има чешма под манастира и така топлиме с накана и така си мием. Проблемът е заради остарелия водопровод. От община Дупница обясниха, че вече има одобрен проект за подмяната му. Но жителите на селото продължават да страдат от безводие, заради това в неделя ще излязат на протест. Планират да блокират движението по главен път Е-79 край Дупница. Разследват причините, довели до смъртта на 16-годишното момче от Плевен, което почина след инцидент с електрическа тротинетка. По улицата, по която се е движило, е имало изкоп запълнен с камъни, но мястото не е било асфалтирано. Според свидетелските показания, събрани от прокуратурата, то е било без каска. Фаталният инцидент е станал на 27 август вечерта. Момчето се е движило с електрическа тротинетка по улица, на която е извършено присъединяване на новостояща се сграда към водопроводната мрежа. Изкопът е от 22 август. Извършвано е ВК присъединяване. Това се е осъществило ВК дружеството. Те запълват изкопа до ниво на асфалтиране. Асфалтът е трябвало да се положи от друга фирма. От ВК Плевен отказаха коментар. Но според показанията на дружеството пред прокуратурата, срокът за това е 14 дни и не е изтекал. Разрешение за присъединяването е имало, но по думите на кмета Валентин Христов, общината не е била информирана за самите строителни дейности и за това мястото не е било обозначено. В момента се преглежда цялата документация на изпълнителя на строителния обект. На мястото е извършен оглед. Изкопът е бил засипан с инертни материали, но явно в резултат на преминаване на моторни превозни средства се образувала денивелация между асфалтовото покритие и насипа. Другото, което заявяват свидетелите очевидци, е, че то е било без предпазна каска и без включени светлини, както изисква наредбата на общината. Според свидетели, момчето се е движило в пътната лента, която е без изкоп, но внезапно е сменило посоката. Преминава в края на въпросният изкоп, точно там, където е образувана денивелацията.
С наредба на Общинския съвет е прието максималната скорост за движение в града да е 25 км в час. Плевенчани обаче казват, че тя не се спазва, както и че улиците са в лошо състояние. Не са се заринали дупките, е друго по момчето да е карал. Особено тук в центъра малки момичета и момчета прилитат буквално. Край майки с колички, с малки деца. Опасно е. В началото на лятото общината е предприела разяснителна кампания, свързана с движението на електрическите тротинетки. Но резултати от нея няма. Само за едно денонощие са регистрирани 5 произшествия. Едното с жертва. Ясни са ваканциите за новата учебна година. Календарът с почивните дни най-сетне излезе след широко обществено обсъждане и много предложения. Есенната ваканция ще бъде удължена и ще от 31 октомври до 3 ноември. Пролетната се разделя от почивните дни за великденските празници и ще от 29 март до 6 април. Коледната ваканция остава 13 дни, но ще бъде от 21 декември до 2 януари. За да се случи това обаче, дните, в които се провежда национално външно оценяване, ще са учебни за всички ученици. От света, президентът на Франция е на двудневно посещение в Сърбия, по време на което Белград купи 12 френски изтребителя Рафал. Сделката е на стойност 2 милиарда и 200 милиона евро. Френските изтребители ще заменят остарелия флот от руски изтребители МиГ на сръбските военновъздушни сили. Очаква се до 2029 година Белград да получи 9 едноместни и 3 двуместни самолета Рафал. Емануел Макрон коментира споразумението като, цитирам, стратегическа промяна. Президентът присъства и на подписването на няколко икономически договора, свързани с третирането на отпадъци и редки суровини. Макрон потвърди желанието да види сърбите да се интегрират в силен и суверенен Европейски съюз. Сърбия поддържа приятелски отношения с Русия и не е налагала санкции на Москва. Израел се съгласи на пауза в боевете в Газа, за да може да започне вакцинация срещу полиомиелит на палестинските деца. Кампанията стартира в неделя. 1 200 000 дози вече са доставени в палестинската територия. Хуманитарната пауза в Газа ще продължи 3 дни в различни части на ивицата. Решението за нея идва след международен натиск срещу Израел и заради частично парализирано палестинско бебе, което е първият случай на полиомиелит в анклава от 25 години. Абдул Рахман беше на един месец. Когато започна войната, бяхме разселени от север на юг, от едно място на друго. Абдул Рахман така и не получи ваксините си. Преди месец и половина спря да ходи и да пълзи. Над 1 милион дози ваксина вече са доставени в Газа, очакват се допълнителни 400 хиляди. 2000 души са обучени да проведат кампанията. Началото й е в централната част на Газа. Вакцинационната кампания е на два етапа и започва на 1 септември в Газа. През това време представители на Палестинското здравно министерство в сътрудничество с Световната здравна организация ще дават по 2 капки от ваксината на над 640 000 деца под 10 годишна възраст. Световната здравна организация се стреми да постигне 90% покритие на ваксините в цялата палестинска територия, което е необходимо за спиране на предаването на вируса. Израелският премиер Бенямин Нетаняху уточни, че хуманитарната пауза не означава прекратяване на огъня. Отново у нас започна обратното броене на часовете до едно от най-големите музикални събития у нас. Концертът на британската звезда Ед Ширан утре вечер на националния стадион Васил Левски. Близо 66 000 души ще аплодират музиканта, който идва у нас на върха на славата си. Но какво трябва да знаят всички, които ще бъдат на събитието, както и всички онези столичани за мерките за сигурност в съботния ден? Вижте. Darling, I will be loving you. Хиляди очакват с нетърпение концерта на Ед Ширан в София. Други, които бяха край стадиона, успяха да го чуят още в днешния следобед. Екипът му пази в пълна тайна как ще изглежда 360-градусовата сцена. Но нашият екип успя да види част от магията от покрива на БНТ. В деня на голямото събитие публиката ще има достъп до стадиона от 4 пункта. Билетите за концерта са поименни. Разрешено е внасянето на вода до 1 литър. Капачката на бутилката ще бъде премахната на входа. На концерта няма да бъдат допускани деца до 6 години, а тези до 14 не могат да бъдат в зоната за правостоящи. Ако ви се наложи да излезете от стадиона по време на концерта,
не можете да се върнете обратно. Охранителната фирма ще следи за реда на самия стадион, а служителите на СДВР пред него и на пътя. В деня на мероприятието по тези заграждения и КПП-та ще бъдат разположени и полицейски служители, които ще оказват съдействие на ангажираната охранителна фирма с събитието, като дължа да отбележа, че охранителната фирма е с пряк ангажимент за самото мероприятие. СДВР ще обезпечава територията в централна градска част. В 12 часа ще бъде спряно движението в двете посоки на булевард Евлогий и Христо Георгиеви в участъка от площад Орлов мост до булевард Драган Цанков, както и по улица Гурко в участъка от булевард Васил Левски до булевард Евлогий и Христо Георгиеви. Много е вероятно в централна градска част поетапно да бъде спирано и възстановяване на друго места пътното движение. Организаторите очакват 66 000 души на стадиона. Основно концертното събитие ще бъде посетено от българи. Може би 4-5 000 зрители ще бъдат чужденци. Концертът започва в 18 часа, а пунктовете ще бъдат отворени 2 часа по-рано. След него градският транспорт ще се движи по-начесто. Холивудски звезди продължава да се стичат във Венеция, където се провежда най-стария в света кинофестивал. 57 годишната Никол Кидман беше посрещната с овации. Актрисата представя новия филм, в който участва. Той е еротичен трилър и разказва историята на Роми, влиятелна жена, изпълнителен директор на компания в Нью-Йорк, която рискува брака си с бурната си афера с по-млад мъж. В ролята на съпруга е испанската звезда Антонио Бандерас, а другата главна мъжка роля се изпълнява от британският актьор Харис Дикинсън. Сигурна съм, че всички в тази зала ще имат напълно различни реакции към Роми и начина, по който тя се държи. Моята връзка с това е, че искам да изследвам човешките същества. Искам да изследвам жените на екрана, какво означава да си човек и то във всички аспекти. Така се разделяме. Редактор на емисията беше Гергана Мирчева. Разделяме с пожелания за спокойна нощ. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.